Вярвам в това, че силата на истината може да надделее. Ако има достатъчно хора, които могат да повярват, поне за момент. Могат да излезнат от цинизма, да, комунистите трансформираха политическата си власт в икономическа и сега им работим. Да, направиха системите така, че те да бъдат източвани в полза на частни интереси. И това е непроменимо и ние трябва да се примирим с това или да емигрираме. Не, има начин. И за Бога, за 2 години за себе си съм си доказал, че има такъв начин. Има начин да ги накараш да повръщат парите, които са крали. През правила и през ред, не през революция. Бавничко, ден по ден, но необратимо. Това е силата на истината срещу силата на парите. В нашата общност пари, медийно влияние, корпоративно няма. Има възможността да излезеш с простата истина за това, че трябва да има ред и правила и да се опитваш да ги налагаш, дори и накрая да излезеш като самарското време.